Какво е това July Morning? Той се изпълнява в очакване на по-добър живот. Символизира свободата. Припаднали, глътнати езици, скандално поведение, абсолютно неадекватни тълпи от хора, които подскачат под ритъма на тотално модерна музика. Всъщност свободата се стича до това да употребяват алкохол, психоактивни вещества, до безсъзнание. Свобода обаче в употребата няма. Ние вече не сме хипита. Аз съм посрещнал толкова много изгреви, тъй като аз не си лягам. Здравейте! В днешния епизод, седейки в студиото на 2 юли, ще си поговорим малко за лятните настроения, лятни ваканции, July Morning. Концепцията, която всеки един човек се опитва да следва от гледна точка на свободата. Свободата на ума, свободата на мисленето, свободата на избора, свободата на духа най-вече. За мен е било, без да се опитвам да хейтя в момента и така, да отхвърлям нещо под всяка форма, разсъждавал съм какво е това July Morning. Погледнах точно преди епизода на Бързо в Википедия, че ритуалът July Morning, той символизира началото на лятото. Той се изпълнява, защото участниците в него са там в очакване на по-добър живот. Символизира свободата. За мен е свободата, в интерес на истината, както и за много хора по време на тези, във всяка една точка на нашото Черноморе или на други морета, хора, които присъстват там, всъщност свободата се стича до това да употребяват алкохол и някакъв тип психоактивни вещества, включително до безсъзнание. Защо човешката психика и човешкия до някаква степен организъм така разпознава като свобода психоактивните вещества, вдигащи, свалящи, опияти, алкохол, включително хазартни игри? Поради простата причина, че, както много пъти сме говорили преди, допамина, който се освобождава от реакциите в мозъка, които са предизвикани от употребата, носи едно временно облекчение. Мислите от трудностите в живота, от нашите дефицити, които притежаваме, които всеки един притежава, казусите, които не можем да решиме, от нещата, които не приемаме в себе си, достигаме до това временно облекчение, което е някаква форма на свобода. Ние сега се дигаме и отиваме на това събитие July Morning, заредени като изтребители F-16 с всякакъв тип бомби, за да можем да открием нашата свобода. Свобода обаче, според мен, категорично в употребата няма. Илюзия за свобода има. Върху нея се базира цялата криминална структура на производство, разпространение, трафик и крайните ние зависимите консуматори на наркотични вещества. Концепцията за бързата свобода. Включително и фармацевтичните компании изключително много успяват да придобият, да се освободим от газовете си, да се освободим от излишните си килограми, да се освободим от болестите бързо, да се освободим от температурата и така нататък. Това са все процеси, които според рекламите и според все повече заливащата ни псевдокултура от всякъде, всичко си има цена, тя струва с пари, може да се закупи нашата свобода. Здравословна, емоционална и всякаква. Аз, Пламен Йотински, също бях жертва много дълги години на концепцията, че свободата е нещо, което е в пакетче, в хапче, в пликче, в чашка. Тази концепция доведе поне лично моя живот до тотална разруха, също така и моите наблюдения. Хиляди хора, с които аз съм комуникирал и продължавам, наблюденията ми продължават и до ден днешен, тъй като откакто аз се занимавам професионално с терапия и рехабилитация на зависими хора, ежедневно с мен се свързват десетки хора, буквално. И продължавам да имам наблюдение, че хората, които са фенове на тази култура за така наречената закупена свобода, тяхното качество на живот в годините се влошава все повече и все повече, докато не стигне до фатални краища. Психози, тежки зависимости, тежки здравословни проблеми, включително не чак толкова рядко, за мое съжаление, и до смърт. Какво за мен е July Morning? July Morning е нещо, което ме нашумяло и е разпространено по време на 60-70 години в щатите. От хипи движението. А хипи движението е следствие от студената война и от войната в Виетнам, която политиката на Америка тогава проповядва, че трябва да се случва. Студената война пък е предшественик на Втората световна война. И какво излиза? Че хипи движението е просто един бунт на човешката психика от всичките конфликти, които сме създали назад във времето, всичките войни, цялата смърт, целият стрес, който сме създали. Просто хората в един момент не могат да се справят и дружно посягат към една обща весела вахханалия,
която е свързана с безразборни сексуални контакти, революция, употреба на какво ли не, по колкото ли не, под всяква форма. Аз съм проследил една верига. Те тръгват от американската култура. Англия винаги е един мост за Европа, за всичките неща, които се случват и идват от там, като друга, като поведение, като социални мрежи, какво ли не, което трови нас обществото по всяка форма. Англия винаги е един добър приятел, който е като мост към Европа и оттам насетне по европейските държави се разпространява и рано или късно пристига до България. В интерес на истината, аз напоследък започнах да се радвам, че ние сме били много бавни в развитието си и ние много бавно сме приемали иновациите, които са в така наречените развити държави, защото напоследък виждам, че така наречените развити държави са толкова морално деградирали и толкова гнусотия се излива, включително като правила, които се опитва да ни наложат и в нашата държава. Много добре се сещате за какво говоря. Не искам да конкретизирам, защото просто даже темата ми е отвратителна. Толкова са морално деградирали, изцяло капиталистически настроени, нищо не е свързано с най-важната и най-ценна единица на обществото, това е семейството и неговите семейни ценности. Тая верига, която аз проследявам, Америка, Англия, Европа, развитите държави в Европа и после в един момент България, както имам някакъв сравнително съзнатен начин на живот, около 4 години и половина, не виждам абсолютно нищо положително, което да идва и да се случва. Напротив, виждам, че неща, които ние притежаваме като българи, като култура, които все повече и все повече загубваме, всъщност са неща, които биха могли да ни спасат. От тази гледна точка съм изключителен противник на изпълнението на ритуала July Morning и той да бъде съпътстващ с брутална употреба, скандално поведение, абсолютно неадекватни тълпи от хора, които подскачат под ритъма на някаква тотално модерна музика, опиянени или тотално изциклени от съответното вещество, което им е любимо, което са употребили. Хилядите заведения, които си правят маркетинг с July Morning, който July Morning едва ли не е свързан с това да се употребят огромни количества алкохол по време на неговото изпълнение, на тези заведения, които са на плажа. Противник съм. Това е поредното нещо, което се твърди, че хората изпълняваме за свобода, за здраве, в очакване на по-добро бъдеще. И в следващия момент, пропито с употреба на психоактивни вещества, тотална злоупотреба на алкохол, абсолютно безцеремонно поведение и държание, инциденти, припаднали, глътнати езици, хора в токсикология, болници. Предполагам, че назад в годините включително има и случаи, които са с летален изход. За пореден път се сблъскваме с една илюзия, която си създаваме сами ние хората и се лъжеме, че това е за наше облекчение и се лъжеме, че това е за наше добро. Защото не всеки, който посещава тези събития, July Morning и така нататък, или всеки подобни, не всеки е тежко зависим. Имаме и хора, които са изключително градивни, хора с бизнес, даже хора с семейства, които ходят и правят тази за мен, поне грешка, нали, да се обезглавяват по този начин, валидирайки постиженията от живота си, бива валидирана с една разруха. Да, ама ние вече не сме хипита. Всъщност ние никога не сме били хипите, защото хипитата са от Америка. Това са хора, които са се сблъскали с тамошната култура, която е имала тамошни проблеми. И в един момент остатъците от тяхната култура, която е създадена от техните проблеми, идват при нас като празник и като наши обичаи. Те не са наши. Това е поредното чуждопоклонничество, което ние правиме. Защото ние можем да си направим July Morning в наш стил. Можем да го направим по-български. Само, че не по-български, така както вече почваме самите и ние българите да се шегуваме, когато се каже по-български, че е синоним и символизира всъщност една разрушена работа, нещо, което не е добре свършено. Ами можем да направим и можем да започнем да правим неща по-български, така че това да символизира качество. Различно поведение, да символизира стил, да символизира здраве. Когато аз погледна нашия трибагреник, който наскоро разбрах, че е един от най-старите флагове несменяни, България е една от държавите, които най-дълго не си е променила името назад във времето и така нататък. Това, което всъщност се е символизирал нашия народ, е здравето. Здрави хора, здрави мъже, здрави жени, здрави деца. Аз не го виждам това нещо напоследък. И мислено и поведенчески се продадахме на всякакъв тип такива неща, които ни заливат през социалните мрежи. За мое огромно съжаление, националните телевизии са един тотален кенеф, без извинение.
защото предлагат изключително обработена, така угодна само на шепа хора информация. Доскоро се борихме с едни реклами за хазарт, нали, уж нещо преборихме. То обаче мина друго нещо, махнаха забраните в НАП, им смалиха срока. Естествено, хората милиардери, хазартни институции, нали, отново си изиграха картите. Оказа се, че държавата не работи в наша полза, просто са махнали едно, за да донесат друго. Целият този бъркоч, в крайна сметка, той зависи от нас, от всеки един от нас. Промяната започва от единицата, от личността, от човека, от мен. Няма смисъл аз да искам всички други да се променят. Когато аз променя себе си, мога да дам пример. Личният пример е над всичко. Личният пример е по-шумен от всеки един крясък, от всяко едно действие, от всичко, което може да бъде направено и да привлече внимание. Най-много внимание прилича личния пример. Всеки един от нас започне да си дава сметка и да се променя. Кое от кое идва? Това защо го изпълняваме? То ритуал как го изпълняваме? Това наше ли е, българско ли е, не е ли? Това върши ли работа, не ли ни върши работа? Самозаблуждаваме ли се? Мита, че аз открих свободата сега. Откакто съм чист и трезвен, откакто изпълнявам този начин на живот. Както иде свободата в моя живот? Свободата в моя живот дойде чрез ограниченията. Когато аз започнах да изграждам характера си чрез терапията, рехабилитацията, рекавери философията, часовете при психолозите, с които аз съм работил, на които съм признателен с ръка на сърцето и съм много благодарен. Нали, шанса, който Господ ми даде да бъда здрав, за да мога да го изпълнявам това нещо. Как започва все повече и все повече да имам аз свобода в живота? Свобода, защото свободата тя идва от главата. Съзнанието, възприятията ни, колкото са по-свободни, колкото са по-широки, толкова по-свободно се чувстваме ние. Защото и преди и сега аз живея на едни и същи улици в един и същи свят. Той хем се променя, хем е същия. Само че аз не съм същия човек. Не съм същия човек, защото положих усилия в тази насок. Не че го казвам, защото някой трябва да ми каже браво и така нататък. Браво си казвам аз на себе си, защото инвестирам в моя по-добър живот. Когато всеки един започне да инвестира в неговия по-добър живот, в интерес на истината целият фонд толкова много ще се промени на население, на атмосфера, колкото в интерес на истината дори не можете да си представите. Така дойде свободата в моя живот. Свободата дойде през ограниченията. Бога ми, преди години съм чувал някакви такива истории, не точно така формулирани, но че е добре да се яде точно и конкретна храна, добре да се ляга в точно определен час, да се става, добре да бъдем активни през деня, добре да мозъка ни да бъде заед, празни ръце, ръце на дявола. Ей, направо ми се обръщаха червата, като ги слушах всичките тия неща. Буквално. То ми се обръщаха червата, защото може би някъде вътрешно себе си съм знал, че е правилно. Само, че не съм имал дупенце и воля да проявя, да видя как е. Пробвал съм, опитвал съм, тръгвал съм, нали, малко с хранителен режим, малко да не употребявам, малко това, малко онова. Обаче не ми е харесвало, не ми е изнасвало. Защото е трудно. Мечто Бога ми в този живот, аз за 39 години не успях да намеря нищо, което да е хубаво и да е лесно. Нищо, което да е ценностно и да е лесно. Нищо, което да си струва да запазиме и да не трябва да го пазиме всеки Божи ден. Свобода започнах да усещам тогава, когато започнах да вървя срещу себе си. Срещу коя част от мен? Срещу мързела. Срещу нежеланието си да си свърша ангажиментите. Срещу нежеланието си да извърша ритуалите, които са ми необходими, за да мога да остана здрав, чист и трезвен. Нежеланието ми да бъда любезен и добър с хората, с които комуникирам, дори когато те не са към мен. Нежеланието ми да влеза в обувките на другите, нежеланието ми да спортувам по начин, по който да оздравява психиката и тялото ми. Не по начин, по който да вдига нивото ми на суета и да храна егоцентризма си, а по начин, по който на мен ми е полезен и усещам, че ми е полезен. И винаги, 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 винаги най-полезните неща са най-трудни за изпълнение. И това, че вчера, оня ден и цяла една година съм ги правил, не означава, че утре няма да ми е също толкова трудно да ги направя. Само, че там е свободата. Моето усещане за свобода за всеки един ден е тогава, когато аз съм станал, независимо дали съм весел или кисел, и пред мен в главата ми застане плана за деня ми. Независимо дали той е сформиран или не е сформиран, за мен е ясно от един известен период от време нататък, че аз имам ангажименти. Тези ангажименти, винаги когато застанат в моята глава, има известно количество съпротивление. В някои дни, в които съм по-отпочинал и съм в кондиция, то е малко съпротивление, в други е огромно титанично. И всъщност, преодоляването на това съпротивление и отиването към градивните ангажименти, градивното поведение и свършването на моята работа през деня,
изправянето пред трудности, пред препятствия, пред неприятни ситуации, взимането на важни решения, семейен план, в личен план, в бизнес план, в приятелски, ако щете. Но въобще инвестицията в това да мисля за моето добруване и за моят живот, и за живота на околните, всъщност след тази свършена работа аз получавам момент на свобода. Момент, в който серотонина в мозъка ми, бавният хормон на щастието, който идва след добре положена работа, ме награждава с едно психическо облегчаване. Оният момент, който всяко едно човешко същество дебне и желае. Да застанеш и просто сам със себе си или в каквато и да било компания, да се чувстваш добре. Облегчението, спокойствието и приемането на себе си в дадения момент такъв какъвто си, комбинацията от това се нарича щастие. Онова щастие, което ние всички толкова много преследваме. Но как по дяволите ще успеем да стигнем до щастието през разруха? Как можем да стигнем до щастието, следвайки един модел на поведение, който е дошъл от посттравматичен военен стрес? И той дори не е наш, че ние си имаме достатъчно войни в историята, с които да следваме като горчив опит или да се гордееме, или пък други, с които не можем да се гордееме, но лошия опит и той е опит. И той може да бъде използван, за да може ние да израстваме напред. И си забравихме историята и започвахме да следваме други ритуали, други държави, поведение, което не е наше. Резултатът е на лице. Някакви псевдопразници, които се празнуват, пропити, с огромно количество психоактивни вещества, огромни средства, които се харчат за... И аз не знам защо. За разруха, която би трябвало да донесе едно по-добро бъдеще и свобода. Няма да стане. Подкрепям хората, които се дигат и отиват на морето, даже дори и хора, които танцуват в заведенията и така нататък, но просто са там с приятел или с близката, или с близкия си и наистина отиват да се насладят на слънцето. Как точно останалите се наслаждават на слънцето, като аз много добре помня изгревите, тъй като аз съм посрещнал толкова много изгреви, колкото не може да си представите, тъй като аз не си лягах. Последните години аз почти не си лягах. И много добре помна посрещането на изгрева. Интересен факт, всички религии, учения и така нататък за живота, всичко, още от векове назад, от хилядолетия, всичко произлиза от слънцето. Защото ако няма слънцето, ако не изгрее слънцето, което зарежда цялата флора, фауна, целият механизъм, на който ние съществуваме на тази планета Земя, нали, ако го няма него, ние умираме. И реално, още от хилядолетия назад се почита слънцето. Слънцето, което пречи на алкохолно и хазартно зависимия, защото грее. Ми, че това слънце греейки, то дава живот. И при положение, че ние сме се докарали до състояние, на което се мръщиме на източника на живот, то аджеба как може това да е полезно и как може това да е свобода? Това не е свобода, това е смърт. Би ми било интересно да напишете в коментарите на това видео всеки един от вас, който реши и който гледа, който достигне до канала, с каква цел и с каква идея вие отивате, ако сте ходили, нали, и ако ходите, с каква цел вие отивате на този празник. В интерес на истината, това не е нещо, което аз забелязвам само за този празник, ритуал, нали, самия аз се объркам точно как да го наричам. Това е във всичко. Днешната култура е пропита буквално, просмукана и пропита в употреба за какво ли не. Всеки един наш празник, наш или чужд, който ние вече следваме, няма значение дали ще е Коледа, Хелоуин, Великден, Бъдни вечер, включително вече ми прави впечатление, че заведенията работят на Бъдни вечер. Бъдни вечер е най-семейният празник, може би, който някога някъде съществува. Абе, всички празници са свързани с някакъв тип употреба. С някакъв тип излизане по заведения, събиране, съответно евентуално скандали заради препиване, преддрусване и така нататък и така нататък. Не че имам предвид, че моето е най-правилно, но откакто аз изстъпих на краката, аз започнах да ползвам празниците, за да мога да се събера с близките ми, защото не знам колко време нито един от нас човек има още на земята. Нашите мигове заедно с любимите ни хора са броени. Отброени са и ние не ги знаеме. Не знаеме докъде е стигнал брояча. Започна да ги използвам да се видя с близките си, с най-милите ми хора на сърцето ми да прекарам време, да си дам равносметка докъде съм стигнал в живота. В интерес на истината, дори и за хора, които не са зависими, ще продължат с някакъв тип начин на живот, нали, употреба на алкохол,
Категорично аз отказвам, дори за хората, които нямат форма за зависимост, отказвам да приема, че психоактивните вещества могат да доведат до нещо добро. Дори да няма форма на зависимост. Алкохола... Също не съм офен, но знам, че няма как хората да спрат да го употребяват. Но дори за хората, които го употребяват и то го употребяват в някакви нормални норми, не мисля, че трябва във всеки един празник алкохола да е нещото, което ни събира и ни социализира. Ние сме се разединили до такава степен, дори с най-близките ни, че ни трябва някаква опойка, някакво помощно средство да говорим с хората, които са ни създали или с хората, които ние сме създали и с хората, които носят нашата кръв, с други хора, с които сме отраснали. Най-големият проблем на обществото, според мен, идва, защото ние нямаме комуникация помежду ни, ние не се свързваме. Ние започнахме да се свързваме чрез отрова. Дали тази отрова ще е поведението ни, дали тази отрова ще е това, което употребяваме, дали тази отрова ще е това, което ядеме, защото и храната ни е отвратителна вече. Дали тази отрова ще е това, което мислиме, дали тази отрова ще е това, което мислиме за себе си и го предаваме на другите, няма никакво значение, но нашето свързване вече е само през отрова, защото материализмът също е отрова. Аз съм човек, който обича материалното. Смятам, че е градивно един успешен човек да бъде добре подсигурен. Но алчността и гледането само в тази посока също отрова. Такава гледна точка, моята провокация и към себе си, и към вас, и всеки, до който достигне това видео, е трябва да се върнем към тривиалните неща. Само те могат да ни спасат. Тривиалните неща, които толкова упорито се опитваме да забравяме. Да бъдем честни, да бъдем смирени, да бъдем градивни. Защото какво означава да бъда добър? За добър за кой? И какво е добро? Затова има думи. В интересна истината, български език е един от най-богатите езици. Има 320 000 думи. Ние използваме 1000. Не знам дали има и толкова. Добър не е дума, не е качество, не е и състояние. Да бъдем смирени, да бъдем градивни, да бъдем спокойни, да бъдем грамотни, да бъдем здрави, защото когато един човек не е здрав, той няма как да се чувства добре. Когато един човек не се грижи за собственото си здраве, той започва да има все повече и все повече проблеми. Трудно живее. Оттам, след като трудно живее, той трудно и помага. Ма ние сме свързани един с друг. Колкото повече се грижиме за себе си по правилния начин, толкова повече може да се погрижим и за околните. Ми ние сме една мрежа, хората сме мрежа. И когато в тази мрежа постоянно има дупки, постоянно някой я разплита, то няма как да ни се получат нещата. Силно вярвам, наистина, знам, че не е лесно, защото и на мен не ми е лесно. Аз също се провалям нон-стоп. Единственият провал, който не си позволяваме да употребявам. Но се провалям. Провалям се и в мисленето си. Провалям се и в това да бъда суетен. Провалям се в това да бъда безговорен. Но не спирам. Единственото нещо, което ме различава от хората, които не успяват, защото има много по-успешни хора, но от хората, които не успяват, единственото нещо е, че не се предавам. Не се предавайте, мамка му. Не се предавайте, защото с една проста упоритост не можете да си представите колко много се постига. Вчера, седейки в центъра, който съм създал, виждайки хората, които са излезнали от програмата, които са дошли като личен пример, и хората, които са горе като група и поведението им, аз гледах и не можех да повярвам, това е резултат от моя труд. Да, не само от моя, и от труда на екипа ми, и най-вече от труда на всеки един, който е отишъл горе, повярвал е и инвестира усилия в това да премине през една терапия и рехабилитация, да се научи как да бъде отново човек. Но нищо от това нямаше да е възможно, ако аз се бях пречупил някъде по пътя на моето създаване като личност, като ръководител на програмата и като основател. Нищо от това нямаше да бъде възможно, ако аз се бях пречупил пред пречките, пред предателствата на хора, които са преминали отгоре, като колеги, като приятели уж, като помагачи и така нататък. Нищо от това нямаше да бъде възможно. Имало е моменти, в които със седмици аз наистина не знаех как ще се справя и как ще продължа. Връщайки се назад, единственото нещо, което аз също съм имал ресурс да направя, просто да не се откажа. Нито идея съм имал, нито съм знал как да се справя с дадени проблеми. Някои от тях се разрешиха дори сами. Други, които не съм вярвал, че мога да разреша, ги разреших само защото си дадах време. Не се предадах. Не се предавайте. Моля ви, и живеете едно пълноценно лято. Моля ви, и живеете едно различно лято. Моля ви, насладете се наистина на слънцето, чисти и трезви, посрещнете някой друг изгрев. И на 2 и на 3 юли слънцето също изгрява. И на 1 септември също изгрява. Добре е, че слънцето изгрява всеки ден за нас, защото ако слънцето не изгрява, нито един от нас нямаше да бъде жив. Нека да го почетеме по един нормален начин. Всеки може да има чист живот.